Край на безплатното паркиране на електромобилите в София. Те ще могат да използват безплатно зоните за почасово платено паркиране само в рамките на 3 часа. След това ще трябва да заплащат по новия ценоразпис, който влиза от 1 януари 2026 година в сила, а именно 1 евро за зелена зона на час и 2 евро на час за паркиране в синя зона. Освен това, те ще трябва да се снабдят и с винетни стикери за паркиране по местоживеене, като цената е 150 евро за синя зона и 100 евро за зелена зона. Така, тези над 12 000 паркоместа, които ежедневно и безплатно се използваха от собствениците на електромобили, както и компанията, която предлага такава електромобилност в София, вече няма да ги завземат безплатно. Това, според общинските съветници, и ще освободи паркоместа, които досега някакси без причина се заемаха. Така че, запомнете, от януари месец 3 часа безплатно в зоните за почасово паркиране, след което вече ще се плаща до края на синята или съответно зелената зона, ще се плаща по ценоразпис. И още нещо. Синята и зелената зона ще работят от 9 часа до 21 часа. Разликата между двете зони е, че по-скъпата ще бъде до неделя и в неделя ще работи, а зелената зона до събота.